Здравейте, добре дошли в епизод номер 17 в подкаста на Аз мога тук и сега. С мен Станислав Славев и моят гост днес Георги Ненов. Ние се намираме в неговото студио, както виждате, за което искам да ти благодаря, че ни покани тук. Здравей и благодаря за поканата. Благодаря за поканата и се радвам, че сте тук и днес ще запишем 17-тият епизод на вашия подкаст. Абсолютно. Ти си човек, който си интервюирал изключително много хора. И първият въпрос, който искам да ти задам. Как запазваш тези инсайти, които получаваш от всеки един човек? Имаш ли някаква система и процес, който се получава? Системата е да слушам епизодите поне поведнъж, минимум. Аз си подготвям епизодите в последствие за сайта и за социалните мрежи и така нататък, и когато един път съм преживял разговора и като го изслушам отново, се открояват някакви конкретни моменти, които обикновено си записвам. От тях избирам заглавия, избирам цитат, избирам неща, които да използвам в дигиталния маркетинг на свръхчовека, колкото и той да не е достатъчно добре развит, но все пак има може би около 200 файла с много детайлно разписани цитати, моменти, неща, които хората са споделили. Разбира се, имаме и регистър на книгите, които са препоръчали, което е един от най-важните ресурси. Не мога да прилагам всичко, но доста често по време на различни лекции, презентации или пък други разговори сещам за моменти в контекста на записите ми и казвам, ама моят гост от еди кой си епизод каза еди какво си, и това, нали, се нарежда някакъв пъзъл в моята глава. Общо взето, това е моят подход. Супер. Имаш вече над 300 направени епизода, но как всъщност започна с идеята за подкаст? Какво те привлече към това? Идеята за подкаст дойде на едно събитие междуто на Юли Тонкин, ако трябва да съм съвсем честен, защото там трябваше да споделя мечтата си с непознати. Моята мечта гласи следното. Искам да помагам на другите хора да живеят по-добре и да бъдат по-щастливи. И то се върна към мен, като на теб какво ти помогна да живееш по-добре и да бъдеш по-щастлив? Един подкаст, който тогава слушах, който се казва Addicted to Success на Джо Браун, който от 3 години не е пускал нов епизод. И си казаха ама то в България няма такъв подкаст, дай да направя. И буквално с един таблет и с помощта на приятел, Радослав Радоев, започнахме просто подкаста и така като тест никога не съм си представил, че ще ми бъде основния, източник на доходи и ще се превърне в моя професия. И всичко започна като едно хоби, като нещо, което аз бих искал да имам в живота си, но нямах. И така. Кой беше момента, в който ти разбра, че това е една идея по-сериозно и че изисква твоята пълна отдаденост към него? То беше натрупване на няколко неща. На първо място, започвайки подкаст, аз си казах, нека да тествам. След това дойде осъзнаването, аз искам да правя това, много ми харесва, как не съм го правил до сега. Искам да го правя дългосрочно. Тогава ходех на работа, т.е. подкастът е bootstrapнат, както е модерно да се казва за стартъпите. В един момент аз си дадох сметка, че аз не съм професионален водещ, нямам никакъв опит преди това. И си казах, добре, трябва ми 1 до 2 години, първо да натрупам съдържание и второ през натрупването на съдържание да развия себе си като водещ. И преди 1-2 години да минат, няма никакъв смисъл да си мисля за каквото и да е друго продължение на подкаста. Това беше лятото на 2016. В началото на 2018 година аз вече работех и живеех в Германия, въпреки това продължавах да си правя подкаст всеки вторник и си казах, сега е момента, защото така го усетих. Първо исках да се махна от корпорацията, второ си казах, вече получавам достатъчно регулярна обратна връзка от хората, които слушат подкаста. Може би сега е момента, на който мога да кажа, окей, дай да скоча, да изгоря мостовете назад и кажа, дай да опитам. И така, буквално 2 години по-късно стартирах. Отне още 1 година, докато се появи първия сериозен рекламодател. Това бяха Телас, между другото, които казаха, много харесваме това, което правиш, искаме да те подкрепим. И подписах първия си договор за реклама. И точно когато трябваше да го преподпишем, дойде COVID. И всички маркетингови бюджети бяха отдадени. Но аз така или иначе вече бях скочил. Тогава дойдоха и Storytel и казах си, окей, добре, ако имам поне един рекламодател, нещата могат да продължат и така, и оттам насетне нещата ескалираха, появи се видеоформата, тук дойде друг човек, Симеон Миронов, който много ми помага, и той е така наречения Джейми, ако вземем референция към Джо Роганс подкаст. Джейми е човека зад камерата, монката е при мен.
И вече около 130-40 епизода са записани на видео. YouTube канала сега точно доближава 10 000 си абонат. И ако мога да обобщя целият този процес с любимото ми мото в момента, което следвам неотлъчно, и то е без да бързаш, без да спираш. Добре. Вчера един много интересен човек ми сподели същото нещо. От кого ли го е чул? Не знам, но и той е бил тук. Добре, значи ти си бил в Германия, когато си започнал подкаста. Не, бях в България. Okay. 2016 година бях в България, започнах подкаста като с таблета и помощта на Радо. Знаех кое е най-важното нещо за успешните хора, с които общувам, и то е тяхното време. И си казах, окей, ако имам таблета в джоба си или в раницата си, мога да отида до офиса на този човек и да не му отнема много от времето, той да излезе, да отида някъде, да се върне. И така започна подкаст в офисите на хората. Спомням си епизода с Христо Христов от NetInfo, спомням си с Тунио Зафер в PeakCloud, спомням си много такива моменти, в които съм бил в офисите на хората, за да ги интервюрам. И в един момент обаче реших да почна да ги каня вкъщи, за да се чувстват те като на един домашен, спокоен разговор, а не като на бизнес среща. И общо взето 2017 година започна с две неща. В моята глава, мога ли да го направя всеки вторник? Да има епизод всеки вторник? Айде дай да опитам. И същевременно на първия работен ден на годината имах интервю в Хамбург, където ми предложиха да вид да ме повишат, т.е. от София да отида да работя в централата. Okay. И аз си казах, това е един прекрасен начин да разбера дали ще продължа да се развивам в корпорацията или не. И предложиха ми финансовото предложение, нямаш как да го откажа. Баща ми каза, браво сине, оправи си живота. Аз обаче всъщност си мислих, че това може да продължи. Ако аз мога да правя подкаста докато живея в Германия, никой не може да ми каже, нямам време да си развивам проектите. И дадох една година време да разбера дали това е моето място. Имах страхотен екип. Впоследствие шефа ми замина, него също го повишиха в Франкфурт. И 2 месеца по-късно получих нов началник, с когото тотално не се разбирах и не се чувствах изобщо на правилното място. И си казах време е да направя една смела крачка в моя живот, да напусна сина, оправи си живота и да се върна обратно, където аз искам да помагам и да допринасям за обществото. И така стана, че буквално този скок ми позволи да съм тук. Стартирах паралелен бизнес, който да ми докарва някакви приходи с Лазар от капачки за бъдеще. Занимавахме се с фитнес и миналата година си казах, не, и това трябва да отпадне, защото фокуса ми трябва да бъде в свръхчовек. Тоест ти си стартирал докато си бил в България, отишъл си в Германия и всъщност идвайки в България, тогава си се насочил и си казал, това ми е... Един ден се събуждаш в мрачен Хамбург и си казваш, добре аз в България, това, което правя за обществото, тези срещи с хора, които са положителни, които дават един добър пример, те не ме хранят, обаче знам, че ако един ден се събудя на 50 и си кажа, имаше нещо, което хората ми пишеха, че им харесва и им помага, да виждат възможности и да вярват повече в себе си, и ще съжалявам, че не съм го направил. Нищо не ми пречи да опитам. И не съжалявам, защото на 2 юни, когато реално си взех самолета и се прибрах вече не като служител на Lufthansa Техник, сирените се заботев, но с едно страхотно напомняне, че това е деня, в който аз съм се посветил, но може би на моята си свобода и на това да допринасям за другите. И всяка година си казвам, особено след COVID, тогава в главата ми вървяха някакви мисли от типа, добре, аз ако бях останал в Lufthansa Техник, може да си работя от София, да си взимам немската заплата, всичко ще издадеш супер. И след това си казвам, ама тая свобода, която получих, тя не може да бъде оценена с нищо и тия срещи, които съм имал. Така че, ако мога да кажа най-ценният урок в това време на отиване и връщане от Германия е концепцията за трейд-оф. Какво е трейд-оф? Да си даваш сметка за каква е цената, която трябва да платиш, когато искаш нещо. И ако не си даваш сметка за тази цена, накрая ти си казваш, това беше тъпо решение, но не разбираш защо. Ако обаче си даваш
сметка за трейд-офа, си казваш, окей, аз инвестирах това, но получих друго и решенията ти стават много по-осъзнати и съответно много по-ясно виждаш как те водят напред. Това е интересно. Разкажи ми с няколко думи за твоя всъщност предишен бекграунд. Мислиш ли, че той по някакъв начин ти помага към този момент или с някакво развитие на качества конкретно, които си развил тогава? Моят бекграунд, който най-много ми помага в това, което правя в момента, е моят детски бекграунд, в който аз обичах да общувам, да създавам приятелства, да си говоря с другите и бях супер любопитен. В никакъв момент никой никога не ми е казал, това са умения, които трябва да развиваш и те да се превърнат в твоя професия. Разговора ми в 11 клас с баща ми, аз съм възпитаник на елитно училище в София, завършил съм немската гимназия и в 11 клас си спомням на Равда бяхме на море и на плажа си говорим и той ми пита къде мислиш да учиш и аз му казах нямам идея и той каза само да не е нов български и аз му казах що? Той каза не искам да учиш частен университет и той си имал неговите съображения и аз си казах добре, не съм мислил, може би икономика и така от най-лесното беше географията, най-много ми се отдаваше в училище. И си казах добре, икономика и записах икономика просто така. Във втори курс имах една друга възможност да се замисля за това, което искам да правя. Маркетинг ми водиха Боян Доранкев и Христо Катранджиев и бяха реално предмета беше реклама, беше по-скоро реклама и това беше нещо, което ми се отдаваше с лекота. И нито един момент не си казах, май не съм в правилната специалност, май трябва да уча това. Това от сегашна гледна точка го поглеждам и си казвам, това беше много тъпо, защото съдбата пак ми изпрати, подаде ми някаква ръка, но в крайна сметка аз записах и магистратура в последствие да учи икономика на транспорта. На 23 години заминах да командирован за 6 месеца в Англия, бях част от една голяма консултантска компания, която занимаваше с транспортно планиране, бях част от проект, който реално помагаше на България и тогава си дарах сметка за моята ценност принос. И всички компании, които съм напускал, не са давали принос по някакъв пряк начин към обществото. И тогава започнах да търся неща, които да правя, които да имат принос. Тоест разбрах неща за себе си. След това се върнах в България, работих в някакви други компании, не повече от 6 месеца, просто защото моята компания трябваше да закрие от офиса в София. И попаднах в Lufthansa Technik благодарение на мой състудент от университета, където аз бях на най-ниския момент в живота си, без пари, без работа, тъй като напуснах, взех лошо решение и получих друг житейски урок. Lufthansa Technik реално бях логистичен експерт, реално работех по специалността си икономика на транспорта, но всичко, което се изискваше е да можеш да общуваш добре, да знаеш добър английски и да си отговорен човек. Не е нужно да си завършил икономика на транспорта или стопанска логистика или каквото и да е. Но пък тази работа, която имаше много добре нормирано работно време, страхотни процеси, ми освобождаваше време да правя други неща. Едно от тях беше подкаста в последствие. Вече, може би 3 години след като започнах работа в Lufthansa Technik, се появи подкаста. И това ми позволи в свободното си време да срещам и да интервюирам хора. Така че прехвърлянето обратно към журналистическата професия ме изпрати в миналото ми, където много често съм получавал коментари от родителите си от типа на седим си в автобуса, ти водим те на английски и ти започваш да си говориш с човек, който стои на седалката срещу нас, или пътуваме до Горна Оряховица, баща ми оттам с влака и ти винаги си намираш приятели и някакви хора, с които да общуваш. Не си спомням ваканция на ски или на море, където да не съм намерил нови приятели, не съм си играл с някакви хора. Аз никога не бях от тези деца, които са сами в пясъчника или правят си нещо самички. Аз сам мога да си играя, но винаги гледам да отида да си игра с някой друг. Натурално се случва. И никой не ми е казал, това може да е нещо, което ти се отдава. И аз бях такъв, ето го, това съм аз. Бях чул една много интересна приказка, която е щастливият човек е добър комуникатор. Не знам дали е вярно. За мен е щастливият човек познава себе си. Защото аз съм добър комуникатор, има хора, които не са добри комуникатори и пак са щастливи хора. Нали? И то е много индивидуално какво е щастието и точно за това трябва да познаваш себе си, да знаеш кои са нещата, които цениш, които са ти важни. И колкото повече дълбая в тая посока, толкова повече неща намирам. С многото интервюта, които си направил, забелязал ли си някакъв
патърн, така да го кажа, шаблон, някаква повторяемост в качествата на хората, които са ги довели до, така да го кажем, успех, което обществото нарича, но то е индивидуално за всеки. Ами, за мен лично има неща, които съм забелязал, но първото нещо, което обединява хората, които аз съм поканил и които ще продължавам да каня, е тяхното желание да дадат, не да получат. Което доста често ме питат ученици или различни хора, при които ходя да разказвам за свръхчовека, дали в корпоративни събития или в напълно безплатните ми лекции в училищата из страната или в университети. Тези хора искат техния успех, както Васко Терзиев, един от съоснователите на Телери, казва, ролята на успешните хора е да правят повече хора успешни. Така че това е според мен начин, по който много добре се описват моите гости. На второ място стигнах до извода, че едни и същи неща като принципи работят във всяка една сфера на живота, които ние всички постигаме успех. Дали сме били в свръхчовек или не, няма значение. Това са когато си посветен на нещо, т.е. когато му отдараш времето и вниманието си. Това важи за здравето ти, това важи за връзките ти, за взаимоотношенията ти с близките ти, за приятелствата ти, за бизнеса ти, за хобито ти. Ако не отдаваш време на човек, който обичаш, всъщност няма как. Той изчезва, защото всъщност не получава. То не е търговия, но влагаш. Това е валутата, която трябва да поддържаш нещата. Ако аз не отделях време и внимание на свръхчовека, нямаше да има 333 плюс епизода. По същия начин, ако не тренирам всяка сутрин или поне през ден, или поне 3 пъти седмицата, тялото ми в един момент казва ти не ми отделяш достатъчно грижи и внимание. Ако не си поддържаш колата, в един момент тя спира да действа и така нататък. Така че това е първото. На второ място, може да го обобщим като постоянство? Или? Ами не е постоянство. Okay. За мен лично това е отдаденост, по-скоро е думата. Защото постоянството, много често са ми казали, леле, възхищавам се на постоянството ти, да имаш епизод всеки вторник. Ами то за мен не е постоянство това. Аз правя нещо, което обичам и никога не използвам думата работа за свръхчовек. Постоянство е много относително да правиш едно и също, аз можех да, не знам, можеше да прегоря, ако бях прекалил. Но един епизод седмично звучи супер малко, но реално е достатъчно. Нека се спрем на отдаденост. Второто нещо, което според мен е супер важно, е среда. И хората, които гостуват при мен, изключително малко са хората, които са self-made, ако може така да се каже, или хора, които сами са постигнали успех с собственици сили. Повечето са стъпвали на раменете на техните учители, на техните ментори, на приятелствата и контактите, които имат. И това според мен е нещо, за което младите хора подценяват. Те си мислят, че могат да открият топлата вода, но много по-лесно е, когато имаш треньор, под каквато и форма да е. Дали е родител, дали е близък на семейство, дали е някой, който си срещнал в клуб по предприемачество и някъде другаде. Това са хората, които могат да изкъсят пътя към успеха, но тях няма да ги намериш, ако продължаваш да си движиш с твоите приятели от квартала. No. Аз нямам нищо против моите приятели от квартала. Те са прекрасни хора, те имат различни цели, и различни изобщо мечти, които искат да следват, но това, което се случи с свръхчовека е колкото повече успешни хора са гостували тук, с които аз съм се срещал, толкова повече моята среда се е развивала. А пък моите приятели реално те са оставали там, където те се чувстват комфортно с хората, с които общуват. Пък аз искам повече и повече. Така че поставяйки се в такава среда, това е доста, за мен е много полезно и тя те изгражда. Не е случайно една камара предприемачи говорят за важността на средата и че ставаш средното на 5 души, с които общуваш най-много. И то е вярно. И дори да не са 5, ами 50 да са тия хора, с които най-често комуникираш. Ако те четат книги, ако те имат качествени взаимоотношения и добри бизнеси, не мисля, че ти би бил човек, който след известно време, прекарвайки с тях, би се различавал от това. И това да си адаптивен, според мен е много важно. Голяма част от успешните хора са намерили решения, въпреки че обстоятелствата не са били благоприятни. Не е случайно логото на свръхчовека е Атлас, който държи и проблемите, но и решенията в собствените си ръце. Тоест това са хора, които също така поемат отговорност. Тоест не можеш да кажеш средата е виновна, ние тук е така и това така да се чувстваш безсилен и безпомощен, пък според мен ако се чувстваш така, ти нямаш никакъв стимул утре да се събудиш и да променеш каквото и да е.
Това е може би четвърто и сигурно мога да продължа. И естествено кораж. Okay. Защото ако ти не опиташ и не искаш да пробваш нещо ново, ти никога няма да успееш да постигнеш нищо. Риск печели, риск губи. The higher the risk, the higher the reward. Колкото е по-голям риска, толкова е по-голяма наградата, но това не значи, че трябва да вложиш всичко от себе си, абсолютно всичко, на което имаш и на което си способен, а най-доброто е достатъчно добро. Попадало ли е импактът, така, влиянието на аз мога тук и сега в твоите разговори? Почти съм сигурен, защото организацията е толкова години вече, влязла в толкова професионални среди. По какъв начин е попадало покрай теб? Трите най-силни примера, които имам. Първо, 10-ти епизод с Алекса и с Константин. Това беше много интересен момент за мен, защото първият епизод, който съм записал с двама гости. Впоследствие формата така се видоизмени, че фокуса винаги трябва да е на един гост, защото енергията иначе малко или много се размива. Това беше много интересно. Спомням си тогава, че Кристалин каза, че не иска да участва. Някакси не се чувстваше комфортно с това и ми каза, ще изпратя двама свръхчовека. И беше много приятен разговор. След това Мето Русанов от Суперхостинг ми е гостувал, както сигурен съм, че доста от лекторите, които са били на походът на вдъхновителите и на Лазар, естествено е първият гост в Свръхчовека. И наскоро, преди може би няколко месеца, Руслан Летейски ми гостува, за когото не знаех, че е бил част от Аз мога тук и сега, но разказа колко благоприятно се е оказал в неговия живот, именно защото е бил в среда, която няма такъв тип нагласа, такъв тип менталитет, попадайки в Аз мога тук и сега. Там нека да оставим хората да го потърсят този епизод и да чуят как едно момче тотално променя живота си следствие на събитията и нещата, които правите. Така че, да. И там всъщност залагаме точно на някои от тези основни качества. Средата е голям фактор, добрите човешки качества, които един човек трябва да има, за да изгради основата си. Ти каза, че си и посещавал различни училища, т.е. си имал и комуникация с по-млади. Какво според теб в момента ги движи? И последващ въпрос, защо не са им интересни добрите примери за подражание? Мисля, че е добре да разгледаме гимназистите, защото другите... Бил съм и при по-малки деца. Гимназистите вече имат някакво ниво на осъзнатост. Защото децата по подразбиране разсъждават така. Не ме слушай какво говоря, гледаме какво правя. Ако ти си им учител и им обясняваш, че не е добре да пушиш, а ти самия пушиш, и тяхта глава е това е някаква измама. Нали? Ти ми казваш нещо, което ти самия не правиш. Това го взимат още от родителите си. Впоследствие, един от основните проблеми е, че тези ролеви модели, които децата непрекъснато търсят, социалните мрежи започват да превръщат така наречените инфлуенсъри в ролеви модели, пък това са две тотално различни понятия. Ролеви модел е някой като когото искаш ти да бъдеш, но защото той е наистина такъв човек, пък социалните мрежи не дават достатъчно контекст и ти виждаш една лъскава външност, която е или е фалшива, или е маска, или е просто някакъв параван, просто защото си известен. Нали? Аз не правя да си известен не значи да си ролеви модел. Това са различни неща. Никога не използвам инфлуенсър за себе си и тотално страня от това определение, ако някой някъде реши да го използва за мен, защото смятам, че не трябва да бъдат синоними тия думи. Нали, човек, който има въздействие, аз през това, че задавам въпроси, постигам въздействието, което искам. И т.е. чрез автентичните отговори, а не чрез заучените шаблонизирани фрази от типа на трябва да си скъсаш газа от работа или някакви такива неща, които хората, те не вярват и те просто имат аудиторията, на която да говорят неща, които аудиторията иска да чуе. Ама това много бързо свършва, когато ти станеш прозрачен. И това го виждаме и в шоу-бизнеса, това го виждаме навсякъде около нас. И ако ти не си автентичен и такъв какъвто всъщност си като човек, това въздействие ти си просто one hit wonder, нали? Успяваш да постигнеш някакъв резултат и след няколко месеца или година, 2-3 изчезваш от небосклона. Или продължаваш да те въртят по телевизията само защото те въртят по телевизията. Да, защото си бил известен някога и това за мен е децата те
те изграждат своя компас за как искат да живеят живота си. И социалните мрежи ги излагат на това цялото кликни, харесай, бъди като този и така нататък. Трудно им е да достигнат до дълбоко съдържание. Но когато съм си говорил с различни ученици, имах пример в Гоце Делчев, бях на едно събитие, тръгвайки си оттам, на Инстаграма си получих съобщение от едно момиче в 9-ти клас, което ми каза: много ми е трудно да задържам вниманието си повече от 20 минути. Обаче тези 2 часа не исках да свършат. Тоест, което е много странно. Друго, в Нови Искър бях съвсем скоро и едно момче, което занимава с ММА, той е в 11-ти клас. По принцип тези момчета, които занимават с бойни спортове и изобщо спортистите в класа, винаги са едни такива с много голямо самочувствие. Учителите почти не могат да им кажат нищо, защото те не са като тях. Те се смятат за неразбрани и съответно са доста по-буйни и експресивни. В момента, в който аз започнах лекцията си с аз съм Георги на 36 години, моето хоби е да се занимавам с бразилско джуджицу и се подготвям за европейско първенство другата седмица. Тия момчета ми станаха най-големите фенове и Филип ми беше изпратил съобщение, че за това, което е чул в класа си, в часа на класа, те бяха 2 часа един след друг, разделени с голямото междучасие, би платил дори последните си пари за да дойде на такова събитие. И в голямото си междучасие той не отиде да пуши или да прави нещо друго, той отиде, извика приятелите си, с които тренира и ги доведе да ги запознае с мен. Което и това е някакво обикновено училище в Нови Искър, не е някои от най-елитните, където са най-амбициозните деца. Така че всички деца искат да взимат добър пример, но не знаят къде да го намерят. И за жалост в училище не се водят достатъчно успешни хора, които да скъсят тази дупка между ученик и успешен човек, за да могат учениците да повярват, че успеха е възможен и за тях. И че той успеха е малко като еднорога. Нали? Чували сме, че такова митично създание има, но ние не сме го виждали. И колкото повече им водиш някакви хора, които са показват, че това, което ти мечтаеш за него е възможно, толкова повече децата си казват: чакай, ако той го направи, що да не мога и аз. Това е наблюдение, което имаме от похода на вдъхновителите, където по подобен принцип каним в най-различни точки на България хора, които да разкажат за техния път, за да точно да кажат: хей, да, успеха е надалеч, но ето има път по него. И ние сме били на твоето място, не се притеснявай. Няма нищо лошо в това. Защото с това, което каза за социалните медии, тая картина, която се изгражда, е, че поне аз така го разбирам, че хората приемат, че са на една позиция, която много трудно биха от нея стигнали всъщност до някъде. А то изобщо не е така. Всеки е тръгнал от някъде. Това е началото. Това е най-нормалното нещо. Добре, ти спомена всъщност за бойните изкуства. Исках да те попитам. Колко време се занимаваш и каква ти е изобщо... какво ти дава? Какво ти дава? Защо го правиш? Занимавам се от 4 години, като по съвет пак на Лазар, който ми каза: Жорка, знаеш ли какво ще промени живота ти към по-добро? И аз го питах какво, и той каза: боен спорт. Впоследствие си дадох сметка, че джуджитото ме учи на асертивност, т.е. да се отстоявам. Учи ме на това да познавам още по-добре себе си, да се вглеждам в трудностите, да развивам умения да мисля и да съм координиран под стрес, тъй като бойният спорт винаги е стрес. Някой от среща иска да те нарани, твоята цел е да се защитиш и да го нараниш по начин, по който ти си в безопасност. Нали? Целта не е да контузиш някого, особено при хватовите бойни изкуства и по-конкретно при джуджитото. Нещата са доста по-спокойни, никой не те удря в главата и разбих представата си, че това е само за някакви агресивни хора, които са някакви там гамени, които искат да се бият по цял ден. И ходейки на състезания, сравнявайки с нали, все пак имам бронзов медал от Европейското първенство, което за мен е, при условие, че от 4 години занимавам с този спорт, не съм си мечтал. Преди това съм се занимавал изцяло с отборни спортове, което ме е правило много, много добър отборен играч. Аз съм такъв, но въпросът е, че когато зависиш само от себе си, научаваш много повече. Защото научаваш за това къде сте силните, къде сте слабите страни, научаваш как да се
подготвиш ментално и психически, за да излезеш на ринга с някой, който не познаваш, как да веднага да разбираш неща, които са ти важни, как да изграждаш стратегия и как да я следваш, кога нещата не се получават добре, кога не си вложил достатъчно в подготовка и така нататък, накрая ти си виновен. Защото там, ако някой те заключи, не съдята, ако ти заключиш някого и той се предаде, съдята не може да каже не, нали, да отсъди в противникова полза. Ако ти си спазвал правилата и някой се е предал или си го душил, нали, това е твоята техника бие. И това е твоите умения, твоите усилия, твоето време, твоята отдаденост те е довела до тая победа. И следвайки, пак казвам, средата, която ми дава добри съвети, реших да го пробвам, защото при мен това е начинът, по който работи. Пробвам различни неща, проба грешка и тези, които ми харесват и ми носят щастие, удоволствие и спокойствие в живота си, ги продължавам да ги правя. И започвайки на 33, смятам, че това безспорно е едно от най-добрите решения в живота ми да започна бразилско джуджицу. Дори бих се върнал назад в времето и бих спрял да тренирам футбол още в гимназията, ако такъв спорт съществуваше тогава в България. Така че това е супер яка идея за мен и много добър начин наистина да се грижа за себе си здравословно, емоционално, да се обграждам с готини хора и съответно да развивам умения, които да ме карат да се чувствам, че аз ставам все по-добър човек, защото техническото развитие ти го виждаш всеки ден в залата. Тоест прогресът е видим. Всеки човек, който има ценност развитие, иска да е прочел една книга повече в седмица, 2-3 месец, да усети, че е станал по-добър в нещо, което прави. Иначе много често с учениците, като си говорим, им казвам нещо за мен фундаментално. Успеха в края на спектъра не са успеха и провала. И в края на спектъра в единия край е успехът, в другия край е бездействието и апатията. Тоест, неуспехът е някъде по-скоро от положителната страна, защото той те кара да си кажеш, окей, това не работи, обаче вече знам как не става, какво научих, как мога да го направя по-добре и всяко едно действие те води напред. А джуджицу е място, в което като кинетичен шах, действията се случват непрекъснато, с различен тайминг, с различни партньори и поставянето в нови ситуации отново те кара да мислиш все по-бързо и все по-адекватно спрямо ресурсите и знанията и уменията, които имаш. Така че това е една аналогия на живота. Всеки един спаринг, защото джуджицу започва, всяка тренировка завършва с спаринг и ти се бориш от най-слабите, най-новите до най-успешните, включително и треньорите ти и ти излизаш с един бял колан, душаваш го 10 пъти за 4 минути и си кажеш, аз съм велик. В следващия момент идва някой, който тренира една година повече от тебе и не може да си кажеш името. Или идва треньора и просто с някаква лекота те заключва същия брой пъти и ти си казва, добре, аз съм тук 4 години, що се случва? Защото винаги ще има някой, който ще смири. И ще каже, виж, това не е тук само за днес, това не е. Ти не си този човек, който е спечелил предишната среща. Ти си този човек, който ще се върне отново. Защото имах момент, в който бях решил да се отказвам, тъй като бях сгубил спаринг с начинаещ от мен човек, много по-силен, но се чувствах много зле. И на другата сутрин се събудих и си казах това, което зависи от мен да отида пак на тренировка. И се върнах и продължих. И това е, живота не е само успехи, не е само победи и бойните спортове носят това смирение, че каквото и да си постигнал, утре може да го нямаш. И това е окей. Това е изключително ценно и се радвам, че си го намерил за себе си и се надявам други да пробват. Ако не им хареса, да пробват следващото нещо. И във Варна има много як клуб за бразилско джуджицу. Бразилско джуджицу Варна се казва, нали? Окей, добре. Така че има и други места из България, където този спорт става все по-популярен. Стара Загора, в Пловдив, в Русе има клуб, в Плевен има клуб. Мисля, че в Благоевград има клуб, така че смятам, че... И разчупваш идеята, че, както каза, това е някакъв спорт за хора, които искат само да си излеят агресията в контролирано място. Да, агресията не те води на добри места в джуджицу. Ако имаш добра техника и си спокоен, нали, можеш да постигнеш много повече. Ти сравнително отскоро имаш и първи наченки към предприемаческия свят. Разкажи ни малко за последния ти проект, на къде се развива, какви са предизвикателствата пред вас? Да, имаме една, как да кажа, първия ми стартъп се казва Repulse и
понеже аз много вярвам в Able Активатор и изобщо групата на Able. През годините са ми гостували много представители, като Елена Николова, която е една от основателките на Ескрел, като Нет Дервенков, като Миро Джуканов и така нататък. Хора, които са част от тази асоциация на българските лидери и предприемачи. И откакто знам за програмата им Активатор, съм си мислил, трябва да я запиша. Записах я през 2021, бях одобрен и макар и най-възрастен в групата, за мен това беше изключително удоволствие. Срещнах нови приятели и там се обединихме с няколко човека, с които създадахме нашата стартъп идея, която се казва Repulse. Нямаме още юридическо лице, но за нас е много по-важно прогресивно, постепенно да извървим стъпките до създаване на първо на екип, който е сплотен и регулярно се движи към целите си, и второ да работим върху идея с принос. И връщаме се до приноса в началото. Това е официалният ми предприемачески опит. Реално, напускайки Германия обаче, свръхчовека се превърна в моя първи реален стартъп, който в момента ми плаща сметките, плаща ми кредита за жилището и така нататък. Та всъщност ми позволява да живея. Има много неща, които съм научил на полето, защото аз така обичам, нали, когато ми се случват неща, аз да ги научавам или да питам хора, които са минали по пътя, но да адаптирам техните отговори към себе си. Да си предприемач, не случайно, нали, Атлас също така е лого на свръхчовека, тъй като това идва от Атлас си прави ramена на Айн Ранд. Всеки, който не е прочел тази книга, задължително трябва да прочете тази книга, защото това е книгата, която ме накара да си задам един въпрос, аз от коя страна искам да бъда. От към тази на предприемачите, тези, които намират решения, или от към страната на тези, които чакат държавата да направи нещо за тях. И отговорът е доста ясен. За мен предприемчивостта не значи да си бизнесмен, значи да търсиш решения, които са устойчиви, да търсиш хора, с които искаш да ги постигнеш, и дори наскоро в моето утвърждение лично си добавих изречение, което гласи: създавам въздействащи бизнеси с хора, с които споделяме общи ценности и заедно променяме света към по-добро. Тоест, моята цел не е да създавам бизнеси, просто да се нарека бизнесмен или стартъпист, да се нарека предприемач. Целта ми е да работя по проекти с смисъл и с принос. И как и дали те ще бъдат успешни, не зависи от мен. От мен зависи да полагам действията и да се обграждам с хората, с които искам да правя тия неща. Супер. Това е страхотна среда, както каза, и съм убеден, че с тази основа вие ще градите успех и импакт, както е основното нещо, което каза. Дано. Като за финал, какво би посъветвал стартиращите хора, дори младите, които биха искали да правят съдържание онлайн? Първо да си дадат сметка, че това, че някой го прави по различен начин, не значи, че така трябва да бъде направено. Това, че вашите близки приятели казват: ти не си журналист, ти нямаш студио, на таблет не се прави подкаст, това е много дълго, никой няма слуша повече от 15 минути. Какво друго съм чувал? Това няма видео. И още безброй такива неща, които съм чувал за моят подкаст. Всъщност, ако се бях вслушал в тях, нямаше да има подкаст сега, нямаше да има 333 епизода, даже и повече. Така че мнението на другите няма никакво значение. Ако ти искаш да направиш нещо, направи го така, както го чувстваш. Ако ти искаш да се бориш за нещо, бори се за него. Няма нужда да търсиш помощ от хора, които не разбират какво правиш. Както от Арнолд Шварценегер от една негова лекция съм си го взел. Хората, с които трябва да се обграждаш, трябва да те питат: вау, това е много яка идея, как планираш да я осъществиш, т.е. да бъдат любопитни, или кажи ми с какво мога да ти помогна, т.е. да бъдат подкрепещи. Ако не са и по-скоро не искат ти да се променяш, може би просто не са хората, с които искаш да общуваш в този контекст. Понякога това може да са родителите, но може и родителите да ти дадат всичко възможно, за да успееш. Ти трябва просто да бъдеш признателен за техните усилия и благодаря абсолютно достатъчно. И ако полагаш достатъчно усилия и всъщност влагаш себе си в това, което правиш, рано или късно резултати ще дойдат. При нас, предприемачите, дълго време нещата се движат по пода или дори в минуса, защото даваш пари за хостинг, за сайт, за каквото и да е,
колкото по-евтин тест можеш да направиш и там имам един любим въпрос покрай правилото на Парето, които са 20% от усилията, които носят 80% от резултатите. В моят случай бяха устройство за запис, което е таблет, днес може да е моят телефон, и човек, който може да ми прави монтажа. Реално това са двете неща, които носеха 80% от резултата. Впоследствие си дарах, тръгнах да правя сайт, си казах, добре, трябва ли да имам сайт. С помощта на един въпрос на Гари Келър, който се казва The Focusing Question, фокусиращия въпрос. Какво е това нещо, което не правиш, но когато го направиш, всичко останало ще бъде много по-лесно и изцяло ненужно. И това беше всеки вторник да имам нов епизод. Тоест, не е да имам сайт, не е да блъскам съдържание непрекъснато. Фокусирах се върху нещата, които зависят от мен, които ме развиват, и трупането на опити и съдържание ме заведе до тук, така че завършвам с един цитат на Бил Гейтс, който изключително много уважавам и супер много харесвам, и то е: хората надценяват това, което могат да постигнат за една година, и подценяват това, което могат да постигнат за 10. Да видим къде ще свърх човека след още 3. Супер. И нямам търпение да разбера къде е. Благодаря ти изключително много за това интервю. Вие бяхте с епизод номер 17 с мен Станислав Славев и Георги Ненов.